Здравейте, скъпи приятели! Здравейте, скъпи светии! Божият мир да бъде на вас! Божието благословение, Божията благодат и спасение да бъде на вас! Днес искам да поговоря актуална тема. Какъв дух стои зад нас и в нашия живот, и колко е важно човек да определя и да анализира своя живот. Или стои Дух Божий зад нас и в нас, или стои Дух Дявола в нас и зад нас. Това е много важно човек да анализира, защото Божия Дух дава милост, дава любов, дава спасение, както и Святия Дух. Затова е много важно човек да определя, да анализира своя живот. Защото за всякаква дума, за празна дума, за обида, за всеки грях, човек ще дава отчет и ще отговаря пред Бога на Божия съд. Защото каквото посеем, това и ще поженем. Затова е много важно човек да анализира своите действия, своите постъпки, своите думи, своя живот, по какъв път ние се движим и на колко е важно човек да анализира всеки ден своите действия. Затова, ако ние преследваме Божия човек, ако ние съдим Божия човек или хулим Божия човек, това означава, че ние хулим Святия Дух. И затова няма прошка. Както в наши дни, така и в бъдеще. Това е много важно. На човека ще се простят греховете, но хула на Святия Дух не се прощава. Затова е много важно да анализираме своите действия и постъпки всеки ден. От своите думи ще се осъдиш и от своите думи ще се оправдаеш. Бъдете благословени, скъпи приятели. Амин.